Преди малко каза, че си войсовър. Има ли нещо специфично, което правиш, когато озвучаваш филми? Преди да влезеш да запишеш се, загрява добре. Иначе, озвучаването на филми е нещо много трудно. Това е много трудно. Свалям шапка на всички колеги. Това е къртовски труд. Ако сега раждаш нещо и го измисляш, с теб правим такъв телевизионен театър, който след това по нашите гласове ще направят анимацията, ние сме царе. А ако вече идва от Дисни филма, който е с точния тембър, с точната емоция, определена дължина, това е преведено на български тип, трябва българския да го захлупиш върху английския, работиш с много добър екип от хора, всяка фраза се повтаря, ти имитираш тембъра, имитираш емоцията, това е на български, това са повторения, това е едно крещене, едно викане, някой път зависи какво прави героя. Ако имаш едно падане, нали, твой герой пада от 15 и пада. Ако това го правиш 20 пъти, за да е точна дължина и с точния интензитет и емоция, ти после как ще озвучиш репликите, като вече си се раздрал.